Здравейте, вие сте със сутрешното предаване Healthy Morning. Това е единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Днес първата тема в следващите минути, как се справят болниците в периода на пандемия, какво е здравното управление в извънредната все още ситуация в страната. Днес ще разговарям с собственик и управител на многопрофилната болница за активно лечение Света София, доктор Христо Мазнейков. Той е ортопед-травматолог с дългогодишен опит в своята област, с поредица от иновативни подходи в диагностиката, лечението и оперативната дейност, признат и в чужбина. Другият ми гост е Десислава Малинова, финансов директор на болница Света София. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много ни е приятно да ви гостуваме. Много благодаря, че сте при нас. Скоро Света София отбеляза 15-та си годишнина, така че поздравления, честито. Благодаря. И дълги години, повече бебета ви пожелах преди малко, по-малко травми, докторе. Абсолютно. И повече щастливи пациенти, това е важно. Кажете ни сега, какво беше различното през последната година, тъй като имате вече достатъчен опит с управлението на голямо болнично лечебно заведение, но в COVID-пандемията какво се промени? COVID-пандемията постави нови изисквания пред целия свят, нали? Не само пред болниците. И ние в болницата, естествено, се оказахме в окото на бурята. В началото знаехме много малко за заболяването и поради тази причина и мерките, които взехме, бяха много строги. Ние нашата болница я затворихме още на 9 март, а правителството взе решение, помните, на 13 март. На 9 март взехме решение, затворихме болница, всички пациенти започнахме да им мерим температура, да ги гледаме още на входа и по този начин успяхме да предпазим персонала и хората от заразяване. Вие бяхте и първият глас или един от първите гласове, които поискаха да се обособи отделна болница за хора с COVID-19 за пациенти. Ви, че сте го чули и го знаете. Да. Разбира се, за пациенти само с коронавирус. Тази идея обаче не беше припозната от здравните власти. Аз имам приятели, за разлика от много други колеги, по цял свят. И контактувам с колегите по цял свят. Много близка приятелка ми е шефката на COVID-отделението в Сейнт Джордж Хоспитал в Лондон. И те там преживяха много тежки драми. И тя ми написа какво да не правим в болницата, за да можем да спасиме повече от нашите хора. И основата на това, което направиха и китайците, опита, който имахме и от китайците, беше точно тоя. Първото и най-важно нещо е да се разделят потоците. Да няма допир в болниците, защото ние не можем да спреме да лекуваме другите хора. Да може да разделиме потоците на болните и на здравите хора. И това най-добре се случва, като се направи една отделна болница, която да се грижи за тия пациенти. Когато излязахме с предложение, нали, такова да се направи една болница, ако аз не бях предложил нашата болница, щяха да кажат, гледайте го, това предлага, пък нали, има болница, па не я дава. Нали, тогава щяха да ме поставят в друго положение. По тази причина ние имаме две сгради,